Здрасти, хора, тук Витвол 11 с мой приятел, мой брат от селото. Как се казва? Дейвид. Добре, хора. Вижте, Писат мен. днес това ще бъде една серия. Ще бъде Серия приятелите. с сезони. Да, за сезони. И се казваме на едни приятели тук от селото да влизат и така. И се бъде сезон. И така се правим. И това се казва приятелите. Отиваме как приятели 1, приятели 2, приятели 3, така. Сезони. Как каза? Добре. Ние ще бъдем тим. Аз и Дейвид. Дейвид? Да. Ние ще бъдем тима. Добре. И Михим и друг. И Роберта бъде тима. Добре. И Роберто, Той живее в чува- Испания и ще дойде. Да. Нали? Роберто, ако не чуваш, обичам. Сто сме брат от свет. Добре. По-скоро да го кръстим батовческия ти. Да. Отбор, наш отбор батутърски тим. Добре. Пламен, ако чуваш това, ако отиваме на Долно езеро, ще ти помагаме, добре? Ако гледаш този клип, Кажи го да го гледа и да се абонира. добре. И слушате лайк. И ударете телефона по земята, не можем. И трябва да пипнете как да се... Кампанка. Кампанката. Добре. Значи тръгваме ли, защото аз събрах много дърва. Само махнем това дърво. Къде се направим къщата? Искаш да ду спална? Не. Доле под водата, така по-яко. Не. Добре. В Майнкрафт трябва да даваме координати на хора. Координат, да. Тръгваме. Чакай. Давай. Окей. И щом съм вижда да взимаш дървата, ай чо. Дай. Накъде? Горе е едно дърво, искаш? Не. Да минем тази гора. Да, по-добре. Тук се бъде и добре, Що тук сме с много дърва и така. Не. При горите няма много количество. И така се бъдем близо до спална. Само да ви кажа, хора, при горите няма много айрон и така нататък. Трябвахме да отиваме назад по-добре. Не бе. Знаеш ли, че... Ето! Те тук ще бъдем, искаш? Да. Сега... Ете тук... Ето! Ете тук се ни бъде... Ете тук се взимаме материали и така. Да. Това ще е тъкно да кажа. В една гора се намира изключително. Чакай. Аз се направим честа. И пръчки. Чакай. Ма си знаеш колко имам. Аз кой ще си напази. Добре, ела. Я ти давам. Не. Вземи, ете тук. Чакай. Мали спадни. Спири, добре. Майко, аз падам. Добре, отивам надоле. Чакай! Вземи крафтинг тейбъла. Чакай. Само да ги обера. Има още. Добре. Сей тук. Аз отивам надоле. Паднах! И аз паднах. С това слихам. Да взимам още материали. Сега ще... Вземи камък. Имам 7 камъка, аз събрах за камък. Но... Аз взимам само едно. Чакай тук. Знаеш какво? После как се излезнем? Тук да бъде къщата, много е хубаво. Тук. Не бе, ще има чудовища. Да, но ние се го затапиме. Не. Добре.
А ти познал ли си чудовища? Да, също. Тук. Ти тук може да излизаме. Ела, бързо, бързо. Излизай. Чакай, тук намери голям количество. Аз отивам за крафтинг тейбъл, а ти вземи работите. Ти на къде отиде? Горе. А, добре. Взимам твоя и моя, добре, само взимам един. Две, по-добре. Значи, браво. Ти колко имаш? Аз имам 5 камъни. Не, колко... Не, бе. Аз съм вече при Колко тебе. въглени? Въгледи 7. Къде си? Айрон! Къде? Ти копай. Аз Аз имам събирам айрон. въглен. Добре. Още айрон. Не копай. Ти знаеш колко аз много намерих? Къде? На въглени. Вземи твой крафтинг тейбъл. Добре, аз мисля да излизам. Къде? От тук. От гората? Не. От тук, добре. Чакай ме. Че има много чудовища и ще ме мега трудно. Чакай. Добре. Не. Ей! Зомби ме бие! Отивам да ти помагам. Умрях! Не. Вземи ми нещата и ми ги дай после. Добре. Не, чакам те, добре. Вземи ми нещата. Добре. Отивам да те тържим. Не. Първо ми вземи нещата. Да. Първо да... Добре, готово. Сега излизам. Аз имах около... Да, вземах си всичко. Значи да знаеш, имах 22... Това зомби... Някакво гледам сега бой. И сега пушах до цепя. Добре. Абе аз на къде трябва да ходя? Ето там. Виждаш на името. Ти там. Аз чакам те. Тук някъде... Преве. Виждам те името. И аз. Това зомби много изненада. Аз си вика, what the fuck. Първи удар не го погледах. После втория, ти знаеш колко много хилът ми даде. Ми взе. Стак и стак. Да видим ако имате. Да. Чакай, ще отида да направя. Къде ме прати те долу? Те тука, при мене. Само вземах един. Те. Не се вета. Ти има всичките клетки и така. Аз мога да направя втор човек. Да, с това ти дадох всичките клетки. What? Ето. Чакай още клетките. Не ми трябват. Вземи. Аз вземате тук дърва. То на мен клечките ми са проблема в въглените. Камъка. Какво камъка, какво? Имах малко камъни. Аз ги вземах, добре. Искаш да ти направя... Искам камен Добре. Сега. и меч. Добре. Само Дай ми пръчки. имам две пръчки, само това е. Мирно. Искаш ли малко точно? Ще отивам с тебе, чекай. Чакай. Аз ще дам 52 точки. Защото аз имам един стак и 52 точки. Да имаш. Добре, готово. Папа! Добре си. Нагоре. Меч. Значи, кой ще слиза? Не, двамата отиваме сега. Първо ми дай някакъв меч. Ти имаш ли? Не, аз викам. Става лошо. Бързо, качвай се у едно дърво. Идвай с мене. Никога долу. Ти имаш ли материал? Да. Бързо горе. Добре, взимам дърва и отивам горе. Става много лошо. Да, сега как ще оцелим. Оцелено. Ако имахме... Значи сега започнахме много тежко. И много лошо. Значи, тук ще стоим утре сутринта
Някъде половин. Чакай, така да оставим. Как ще го такова половин сутрин? Трябва да чакаме. Значи аз видях една овца някъде наблизо, но тя няма да свърши работа. Една овца ми. Да, това викам, че няма да свърши работа. О, виж. Виж. Например как мене така. Копат надоле две и се крият. Оп. Виж така. Те други Ела при мене си искаш. Ай, Добре. Сега пауза и сега почваме кола бъде ден. пуши! Здрасти, вече почнахме. Вече дойдехме, сега взимаме дървата. Къде взимахме? О, Диос. О, майко ми. Колко дърва са губи. От цял стак! Аз не ги съгубих, мой брат отце. По-добре да се махам, че тук виждам XP. Така. Значи човек. Сега, кой ще прави като... Ти имаш ли айрон? Айрон, да. На мен ми трябва печка. Чакай аз да събера малко. Кол. Айде. Просто не знам защо го събирам. Добре. А след тук трябва да взимам. Мали, дойде на зомби и се качи горе. Схем. Да! Между другото, през вечерта се качи едно зомби, ама задърсихме всичко. Да. Сега трябва да тръгваме бързо за овце. Да, много добре. Айде, идваш ли? Чакай, трябваше да сме. Първо след. Оп, панах. Аз тръгвам. Чакай. Чакай ме. Абе, зомби. Мали, чао. Отивам си. Чао. Що? Нека карам бегам от тука. Едно зомби ми трябва. Аз имам месо от зомби да ядем. Само гледай да не е изгнило. Вече гледам. Хайде совчи бързо. Назаде, къде си? Някъде. Къде си? Еми за тебе. Добре, ба. Натам да отиваме, Абе ти ядеш развалено. Да. Много съм гладен. Пресе. Дай ми го на мен, мала. Кое? Това пресе. Аз се убивам. Аз видях между другото. Аз съм всичко ми на фул. На мен не. Идваш ли? Чакай да тръпам прошата. Прасе. Идва. При мен. Беше. 3 от месо. Ела. Кажи. Знаеш, това също Много напред си. не е за тебе. Казват. Идвай. Добре, отивам. Имам предчувствието, че е на тука. Тука. Да, мисля, че Ти трябва да ги убияш. Овците. Какво? Да, ти имаш. Добре, ти имаш. Аз отивам надоле. Чакай. Не, тук нема. Ай, тръгваме. По-добре, не. Тук не идва. Натам не е. По-добре не. Да, това ти викам, айде. Мали нема. Скоро нещо. Не. Айде, идвай. Чакай, да кажа, Имам добро предчувствие, че ако минем по едната... Ако- Ела да минем по едната. фойната. Мисля, че имам предчувствието, че може да го минем. Кой? Тук. Вече намерих. Отивам нагоре. Че тук 100 000 дупки. Аз съм на Ни една овца. 100 000 дупки, ама дупки, а ни една овца. Та е много богата на
Надувки. Да. Ей, там има долина. Какво? Ей, там има Какво? Има какво? равнина, нещо. Гладко е. 100% че там може. Те там да имаме... Не! Така се... Не ми държа. О, да, верно е там. Тук има не... Ади аз... Тук аз- е. Крава. За мен. Добре. Ти взе прасето. Да. Е. Ме ти почти го уби. Ти направо го уби. Чакай веднага да ям. Ти знаеш колко съм гладен. Всички са гладни. Да, трябва знаеш колко. Не се вижда как си е нощта. Вижда са. Къде си? Ето така. Качвам се. Овчи! Две! Да, казах ли Pero ти? една малка. Карай. Аз се убивам големата. Ти я убия едната. Добре. Аз ще потърся друга. Деца, чекайте се. Направим пауза и сега се връщаме. Ще няма правиш така. Добре, деца, вече през деня. Хайде, ела тук. Значи аз тук намерих ковци, ела. Къде ти е името? Ти на къде си? Чакай! Къде отиде? Аз те търсим, аз съм горе. О, дай. Къде си? Дай да там някъде. Там трябва да има огромно количество. Напреде! Добре. Ти си при малката овца. Да. Значи напреде. Къде напред? А там? Да, майче там. Не те виждам. Карай. Давай. Ей там. Те, видях Ей ти. там. Тук може да направим къщата. Те тук е гладко и всичко. Да, знам. И дойдохме, защото тук има добър ресурс. Али, пак от трева. Колко фалана имаш? Аз само имам една. Аз имам 3 различни. Не можеш да си направиш лего. Да, Сестри. знам. Ти от какво имаш? Аз имам бяла. И аз. Мали си умрем. Дай ми нещо бързо за ядене. Умирам. Две. Убий! Аз ще взема черната. Ти къде си? Аз съм тук. Аз съм по-напред. Уни. Добре. Къде? По-напред, къде? Виж. О, малката. Извинявай, бро. Извинявай, малко. Добре, не мога да близо. Няма. Ти значи аз колко съм гладен. Сега ще изям 5 телешко. Ела. Ти... На мен ми трябва 2,5. Ела. Не, 3. Ще ти дам сурово. Ела така изядеш суровото е. Отивам. Къде? Аз съм... Ела бе, аз съм до тебе. Аз дойдох и ти да тръгна. Добре, ти тук копай. Отивам за тебе. Чакай тук да намерим овци, че... Върни се назад, върни се. Сега. Ево тук така ще видим. Се премина точно. Къде го дай? Не. Аз сега идвам тук. Някой му дай. Хай на там.
Една там, къде аз Са! отивам. Малка. Аз вече може да се направим крема. Лами! Ела да ги... Ви си удрате една лама, Мари, това не е вместо. Сега се видите. Чакай, Дейвид, чакай. Удари Аз една ще го лама. бия. Удари една лама. Виж. Ударвам една лама. Как да наплю. Ех. Лама, ела тук ми даваш месо. Месо, искам малко месо. Чакай, ще ти помогна. Дай ми месо. Дай ми. О, не. И малко да пусна. Ете, тук има две овци. Ела бързо. Ете, тук има две овци. Виж. За меса. Бий тия ламчи, без това няма седла. Предава ти коза, по-добре. Да, Нека да ме плювнеш. аз ще ти помогна. Е. Сори. Това е за мен, остави го. Кой? Тавца. Миналата бе за тебе. Тази за мен. Коя? Тази. Добре. Ех ти. Как ще ти помогна? Добре. Живай кожата. Значи, тук биш добър ресурс. Хайде търсиме место за къста. Чакай, прасета. Мали, как умрях от глад. Ще ти дам много храна. Ти имаш? Много. Да, само да убия тия прасета и ще имам мощи. О, колко яко е тука. Те тук да сложим платки и да направим къстата. Само убия тия прасета. Pero кога умреме, какво става? Нема да знаем къде е къстата. Ама трябва да си направим някакъв спаун. Да, леглата, събрахме леглата. Pero кога умираме, казвам. По нощта. Бързо, направи легла. Ела, тук има една овца. Аз тук имам кръфтин тейбъла. Има 4 въгла, брат. Тук. Ти колко имаш? Аз имам... Чакай. Бързо, направи кръват. Аз имам само за мене. И аз? Колко имаш? Аз имам само 56 въглени. Добре, да се направи. Аз мисля, what the fuck? Хайде, бързо. Спи. Влевата ли? Само да питам, леглата е спаун ли са? Да. Добре. Pero кога умираш, не. Това е моя. Как разби моето? Трябва да се направим някакъв респаун, като умрем да... Как се правиш респаун? Не може. Там, къде почваш, кога умираш. Чакай, ти знаеш колко съм гладен, брат. И аз виж. Аз съм по-гладен от тебе. А това кой? Кой ме открадна, ме открафтим те, платя те. Ети две... Пилешки, не искам пило, с... Ети Виж какво става. две- Виж какво става. What? То се развалил. Да, пилето ми. Хайде, тръгвай да направим къде. Ето ти! Със всеки случай, ето ти и единствената ми друга храна. Не, остави нашата ви, тасата ви. Какво ли си? Да. Хайде, търсим Добре, че место. аз съм тук с храните, само да помагам. Аз ще направим лопата. Добре, ти събери тук, аз ще отида за дърва. Не, тук ще събирам... Аз ще имам да направим къста, добре. Виж, се тук къде? Дай ми една... Чакай. Какво? Дай ми тук една брадва. Братва, добре. Отиваме и там да цепя. Дай. Имаш клетки? Чакай, нещо да. Аз се Нямам направя. никакво дърво. Имам. 17. Ей. Не, аз имам, остави. Ще си ги дам, че ти ги правиш. Дай. Направих ти две, чакай. Чао. Чакай, още една. Дай.
Аз отивам да правим къстата. Виж, Добре, направи някъде. ете тука. Добре, ще запомня. Виж, и много е близо. Ете тука. Ти е тука. Направи там. Дайте тука. Да не е много далече, защото аз съм далече от тебе. О, искаш ли те тук отдолу? Не, Мали, как спрях? Айде, като си направим къща, да спрем епизода. Да. Значи, колко материали ти дадох. Ма, все пак благодаря ти за меч. Моля. Чакай. Защото то меч ми... Ще направим две Все. сестри. Да честваме. Ате там. Ще е всичко. Ти кога се не ми трябва? Ти къде си? Аз му късти. Добре. Свободно. Само ще те казвам нещо. Си имаме много земя. Взимай цели стакове. После да ми дадеш? Какво земя? Да. За какво искаме земя? Да се направим къщата. Ние имаме... как да се... Материал. Да. Събрай. Не бе, първата ни Да, къща... злато. Първата ни къща да е пръст, а после ще направя втора. Исках да бъде от земя. Първата къща. Да, това казах. 100. Чакай тук да заколя пилето. По-добре е от дърво. Да хвърляме ли пилето? Пилето, да. Ще видя какво ми прави. Да. Не си искам изляза. Не, те тук пише къде не ще направя. Да. Ако не почваш от начало, може. Не, няма пуша. Ела така, какво се криеш? Хайде, не може. Аз имам питене. Абе ти колко копаница стана, бе? Нека ти голямата копаница. Ти тук стана... Майнера. След малко ще ходиш като сакат. След какво? След малко, ако ни престанеш, ще ходиш като сакат. Какво това? Все едно нямаш ръце и крака. Защо? Ако биш в реалния живот така да копаш като луд, ще ходиш като сакат. Колко си забрал? Майко, стаки! Стаки, още един стак почти. Ти Какво правиш показва? ти, бе? Вече имам 3. Добре, пък аз тук трябва само да ям. Аз трябва да държа. Виж колко трябва да ям. Виж моя. Има малко. Да. Добре, аз нямам вече храна. Виж как може да сложим на земята. Виж, Деви. Да знам. Това е много яко. Това трябва да се сложим така. По пътечката. Знаеш? Чакай да убия тази крава. Да направим една пътечка, знаеш? Чакай, че аз падах някъде. Къде? За една крава. Се накава. Да. Ще знаеш колко ресурси трябва. Това ти е телефона. Ако ми... Трябва ми! Какво? Тук
тук не мога да се измъкна. Наистина. Не можеш. Няма никакви блокове. Чакай, сега ще те върнем на земя. Знам къде си. Ето. Фърля! Първо трябва да слезеш. Добре, тук си. Фърля! 60 може ли? 60. А себе та. Ако искаш по-малко. 60, с 100 не мога. Малко. Добре, 60. Ай, чао. Къде го чуха? Там са. Ето, 63. Да ги изхабили всичките или да ти остави? Какво искаш ти? Ако ти стигнеш горе. Това е така. Аз под въпроса стига. Да прави голям файрик или... Ти какво искаш ли? Чакай малко тук, ела. Аз съм за теб. Ей ти! Аз съм за теб, бе. О, тук си. Къде е? Ей ти пръста. Аз те за храна. Да ви се бързи. Стояш много от глад. Виж. Не си колкото е. Абе, чакай аз да се направя поля. От какво? Аз ям кожа. А, да, верно. Не помниш ли, че убих лавите? И аз ги убих. Колко имаш кожа? Аз имам много, зато ти дадох всичката. Аз ти дадох всичката коза. Сериозно? Да. Пак. Сега кожа да направя с тази кожа. Фака. Ще направя с тази кожа. Чакай, вие на крафтинг тейбъла. Ние имаме ли? Да. Къде е? Там. Не ми се ходи. Тя те е. Тра тука. Значи трябва ти 8 кожа за петушки. Сега трябва да... Лама! Вай, брат, тегачка свет само... Вика, само трябва да я да лава или крава ще й закаже и вика, лава. Я видях една крава преди. Ето да бих лава. Ела такава Аз плюш ще е. правим така Ела малко. такава плюш. Плювачка. Не лама, плювачка по-добре. Трябва да се казва плювачка. Плювачка. Искаш ли петушки? Не, нека нищо. Ами ще направя. Не. Ще направя... Хайде да спиме. Чакай. А така и се взимам мой креват от сестра. Чакай малко, ела. Чакай, торчове, трябва да се взимам. Ами да. Чакай, Аз ще сложа има цял стак. и 2. Котела, само 2. Хайде, кана. Има и ти петуши. Може. Готово. Нека на. Но нямаше да ги приемеш. Пъти ми ги даде. С 100 летиш! What the fuck? Ви? Лети аз, Кия, лети аз. Абе, да ти лага. Вау! Зай, ти летиш. Хайде, остави. Не летиш. Ти сега не летиш. Да, сега вече няма. Айде, Остави тук креватите. добре си, мама. Човек, гладен ли си? Какво? Гладен ли си? Да, просто ви не искам сега. Чакай. Не ми давай нищо. Аз имам сурово от вчера. И го изядох. Ако искаш, само кажи. Чакай тук да си направя печено. Направи една печка. И давай, това ще правя. Ако искаш камъкът тук отдоле има, колко искаш. Падах! Вземи камък. Падна! Наистина, извинявай. Ето тук ще бъде да затъпим. Колко айрен имаш? Аз само имам 5. Дай си направим по един айрен до туши.
Не, остави. По-добре сега да не се харчиме айрона. Аз О, мисля, че... виж лама! Лама! Къде? Отиде ли да убия? Си искаш ти. Ти тук. Ти искаш ли кожа? Аз съм... Не искам. Добре, аз си не знам. Знаеш кога играхме целия ден, целия Майнкрафт само вали. Да. Тук да намерите на лава. Но тук е дати погалото на лави. Това е... Виж, там има друга лама и едно прасе. Учил. Не знаеш колко много ви трябва такива камъни пак. Ете, тук ще го направим много големо, Виж, много дълго така. Виждах как го направи. Така ще го направим. Не виждам. Чакай първо ги отрепя. Добре. Но яко, че сложиха лави. Да, преди няма свои. А сега, къде? Ай, там има камък. И лама! Добре. Чакай, ще бутна ламата във водата. Там най-лесно да убивам. Да, това е верно. С ламите не мрат от водата. Да. А ти от кога го знаеш? Преди много. Като преди един месец пратих играта. Аз преди много играх. Абе, ти гледаш клипове постоянно. Да. И играм. Преди играх пак. А пък аз играм поне от 2-3 Колко? 2-3 какво? месеца. Аз винаги инсталирам, после да си инсталирам. Инсталирам. Що? Не знам. Да имам памет от телефона. Да се теглим една игра, така. Ето. Значи човек. Как си танцува някак. Хо-хо! Лава дясно. Виждах. Как се разкриш? Виждах колко е яко, така се го Ами да. направим, и да бъде по-големо и така. Искаш ли... Може ли да взимаш дърва и да ми направиш... Еми, ти си по-малко от мене. Значи, искаш ли... Аз я убедиш ли да направя? Ама първо искам да направя една печка. Да, това е най-важното, печката. Имаш ли... стой, аз имам. И аз имам. Айро. Да ми пипай храната от тук. Добре. Ще сложа 6 дървчета. Ще опека цялата храна. Чакай. Да, Или по-добре. трябва пилишко, че това пилишко ще се завали. Чакай го изява. Но знаеш, убива пилицата веднага и ядеш храната. Че това е един... Аз направих така и ми стана същото. Добре. Ете тук всичката земя. Чакай да отида за още храна, брат. Че ми трябва. Да знаеш, не пипай нищо. Да, добре. О, земя, защо не ми каза, има. На земя, Земя, трябва. Овца! Човек, тук е 7 кожа. Ще събера 10 и ще ни направя по една каса. Ще взимам това моята храня. Колко храна има? Аз вече изследвах едно. Къде беше моето? Къде беше преди 3 дена? От прасе беше. Донесеш се ная хубаво. Тия списки котлети, брат. Какво? Знаеш колко храня. Чакай, ще сложа 21 дърва. И от тук има 21 дърва. Ама не такива деца разделят, а обикновени. Да. Казвам ти колко сме. Време.
39, 40 минути. Ай по-бързо да правим къщата. Хайде. Нека да сложим с пауза и да го направим. Не, да махнем земята, камъните и така. И после така, да ги покажем. Махаме и после ще покажа на зрителите как е строил. Да. Искаш? Чак само пия лавата. Искаш да не? Да. Добре. Хайде, как казахме, сега после се видим. Хора, трябва да ви кажем нещо до тук епизода, мали немаме още. Хайде, чао! И до скоро! Утре ще има нов. Просто ни бързо да правим къщата, изведете ни. Да, ще стои много дълго и така. А пък тук аз направо сложих всичко, братовчет ми почна да прави къщата. Да, аз взих всичката земя и всичко. Да, пък аз тук да цепих всичко. Да. Добре, хора, ние се направихме деца и хора, ние се правим къщата вън от камери, без да ни гледат и така, хайде. Не, ще правим къщата в следващия епизод. Да. И до скоро! Скоро!